Новости в хотелиерството, новости и в земеделието. Бутикови тикви превземат българския пазар. Новият сорт се появява за първи път у нас и за сега се отглежда само в Южна България. Земеделските производители наричат този вид есени тикви хелоинки и дори ги предлагат нарисувани. Още за този екзотичен асортимент сега от Благой Бекриев. Здравей, Благо! Здравейте! Намирам се в полето край Пазарджик, където се отглеждат стотици декари с тикви. За първи път в България тази година тук се отглежда сорт хелоинки. Това е бутикова тиква, която е предназначена главно за декорация, но не и за консумация. В момента се прибира и първата реколта от нея. По-лесно ли се отглежда хелоинската тиква от обикновената и по-скъпа ли е тя, разказваме в следващия репортаж. Десислава и Иванка Бурови отглеждат 370 декара различни сортове тикви край пазарджишкото село Мало Конаре. Тази година семейството решило да експериментира, като засее бутикови тикви тип хелоинки. Миналата седмица пребрахме реколтата от хелоинка. Тя ни даде някъде около 20 тона от 15-20 декара. Оказва се, че да отглеждаш този тип тикви в България е изключително труден процес. У нас внос на семена няма. Фирмите не ги предлагат. Няма кой да ми внесе хелоинска тиква, понеже производителите на хелоински семена не проявяват интерес за българския пазар. И така, с много молби и с много упоритост от моя страна, аз най-накрая намерих моя човек, който да направи трансфер през две европейски държави, за да стигнат хелоинските семена до землището на село Малконаре. Екзотичната култура обаче се оказва, че не е пригодена за нашите климат и почва. И много от тях загинали от горещините. 45 градуса е в землището на Малконаре в период от 3 постоянни месеца. Много от тиквите ми абортираха още при самия цъфтеж и това е втория завръз, който за мен лично аз го приемам като дар от Господ. Хелоинската тиква стига размери от 4 до 6 кг. Тя е наситено оранжева и служи само за декорация. Затова у нас не се отглежда масово. Не става за пряка консумация, служи за украси, може да се използва както в хотелиерството, ресторантьорството, детски центрове, молове, офиси, банкови институции и кой както се чувства и да си я използва в ежедневието. И за да предаде уникалност на първите бутикови тикви, които е произвела, Деси решила да изпробва върху тях хобито си – да рисува. Първата направила е за 6-месечно бебе. Тук искам да споделя, че не съм художник, агроном съм по професия и съм си изцяло земеделски производител. Това ми отнема за рисуване минимум един час, за усмивчици, анимации, като анимационните герои, любимите на най-малките, Мини Маус, Мики Маус. Ето тук имам и един Пинокио съм направила, ако искате да погледнете, с острото носленце. Тук е малко по-раздвижена идейката. И така, общо взето, импровизирам си каквото ми хрумне. А в изпълнението на идеите помага и дъщеря и Лазарина. Аз го нацирам тиквата, когато вече е завършена. Освен това, дълбаем тиквата и я декорираме вътре с цветя. Става много красиво и също така може да е украса за офиси и за хотели. Тази година цените на традиционните тикви, които обичаме да консумираме, ще са по-скъпи. 1 лев за килограм. Цената на обикновената тиква е увеличена с 30-40% поради тази причина, че земеделските производители вече залагат много малко продукция поради тази причина, че виждат, че няма вече печалба. А цената, на която ще се търгуват бутиковите тикви, ще е 3 лева за килограм. Засъбуди се, Благой Бекриев.